Здравейте, приятели! Аз съм Ани. Добре дошли в моя канал Ножици. В това видео ще си говорим за личностни качества, които са изключително важни за хората, които искат да постигнат повече в живота си. Т.е. за тези от вас, които са тръгнали да гонят по-големи успехи, по-далечно развитие и изобщо искат да преминат отвъд границата на това, което обществото казва, ти си за тука или родителите ти казват, абе, не дай да се плънеш много, то това не е за тебе, ти не си се родил така. Всъщност няма нещо, за което ти не си се родил така, защото в този свят можеш да постигнеш всичко. И в това видео аз ще ви споделя трите според мен най-важни качества, които са нужни на един човек, за да може да тръгне от където и да е и да постигне всичко, което иска в живота си. Останете с мен до края в това видео, защото ако осъзнаете тези качества и успеете да ги вложите в себе си и да ги приложите в собствения си живот, аз смятам, че вие ще постигнете всичко, каквото поискате. Първото и според мен е супер мега важно качество, което трябва да развият не просто хората, които ще правят бизнеси и ще се занимават с предприемачество, а абсолютно всички хора, е способността да поемаш отговорност. За мен е способността да поемаш отговорност е нещо невероятно важно, защото в момента, в който осъзнаеш, че каквото и да ти се случва в живота ти, само ти си отговорен за него, тогава също разбираш, че само от тебе зависи промяната ти. Това включва личностни взаимоотношения с хората около тебе, включва работата ти, включва връзката ти с тебе самия, включва отношението ти с хората в обществото, включва абсолютно всичко. Ако искаш да вървиш нагоре, ако искаш да бъдеш един качествен човек, който е достоен член на обществото и е един от всички отговорни хора, които работят за това общество, тогава аз смятам, че промяната ще бъде много лесна и бърза и всички ние тук ще заживеем на едно много по-прекрасно място заради обкръжаващата ни среда, заради хората, които са тук. Така че да поемаш отговорност, аз смятам, че е изключително важно, особено когато тръгнеш да правиш бизнес, всъщност ти поемаш отговорност за страшно много неща. А ако не си отговорен човек, ти се оставяш по течението. Аз виждам страшно много хора, които, извинете ме, обаче на 20 няколко години са мъртви. И преживяват до 70, когато умрат физически. За мен това е абсурдно. Не може да бъдеш на 20 и няколко години и да не искаш да гориш в този живот, да не искаш да преживяваш, да не искаш да създаваш, да не искаш да го изпитваш на макс този живот, който е прекрасен и навънка те чака, а да стоиш, да бъдеш бавен, да не си вършиш нещата както трябва, да те мързи, да скипваш от отговорности. Всъщност това е голяма тегоба и ако мислиш, че вредиш по този начин на някой друг, примерно на работодателя си, ми не, ти вредиш само на себе си. Ти умираш на 20 и няколко години, ако в тебе няма живот. Ако не искаш повече от този живот. И всъщност, когато поемеш отговорност и кажеш, чакай малко, аз имам отговорността за това да живея добре. И аз в живота си, независимо какво правя като работа, мога да постигна всичко, което искам, защото това, което получаваш в замяна е пропорционално на това, което даваш. Колкото работиш, толкова ще ти се връща. Тук някой ще ми каже, ама то в България работодателите не обръщат внимание. Много зависи. От много неща зависи. Аз знам, че в България има много неща, които са корумпирани, които не са окей. Чувам гнусни истории, които изобщо не ме кефят, обаче аз вярвам в промяната и вярвам в позитивното развитие на това общество. Така че, където и да сте в живота си в момента, каквото и да правите хора, умолявам ви, поемете отговорност, защото вие не го правите за никой друг. Не го правите за да направите бизнес или за да удовлетворите работодателя си. Вие го правите само за себе си. Колкото по-добре ти се справяш с задачите си, колкото повече отговорност поемаш, ти толкова по-ценен експерт ставаш в каквото и да е. И в един момент твоята експертиза започва да струва много пари. В един момент 5 минути от твоето време могат да струват хиляди. Обаче това зависи единствено и само от тебе. От това да се развиваш, да търсиш възможностите и да вземаш всяка възможност, която живота ти даде. Защото ако само стоиш, чакайки някой друг да поема отговорността за тебе, ами там ще си останеш в продължение на няколко десетилетия, докато дойде физическия ти край. Аз смятам, че хората, които гледат моя канал, не искате да чакате
да дойде този физически край, да си кажеш, ами аз нищо не направих през живота си. Напротив, аз вярвам във вас и съм абсолютно убедена, че можете да направите всичко. Следващото изключително важно условие за това да успееш е степента на вярата ти. Сега тук няма да ви говоря за религии и за разни такива неща. Всеки вярва в по-висшата сила, която е валидна за него. Аз вярвам в Бог, не вярвам в църквата, както съм ви казвала в едно друго видео. За мен вярата обаче е нещо различно. Вярата е тази енергия, която влагаш във всичко, което правиш и в себе си. Ако ти вярваш в себе си, ако вярваш в проекта си, ако вярваш в идеята си, ако вярваш в партньора си, ако вярваш в екипа си, ти ще постигнеш всичко. Защото когато вярваш, изпращаш една огромна вълна, положителна енергия, която захранва като гориво това нещо, което ти правиш. И най-вече тя захранва тебе, за да го правиш въпреки трудностите. Защото, приятели, трудности идват. Това да тръгнеш да правиш бизнес не е лесна работа. Ама не е лесна работа и да станеш родител, не е лесна работа и да имаш връзка, не е лесна работа и да работиш на работа. Всичко, което правиш в живота си е свързано с тези качества, за които говоря в това видео. Обаче, ако успееш да ги развиеш наистина много в себе си, ще можеш да изградиш живота на мечтите си. Изобщо не се шегувам с това, изобщо не преувеличавам. Аз това нещо го правя през последните 4 години, но всъщност вярата я имам, винаги съм я имала. Аз винаги изключително много съм вярвала в себе си и с това съм правила привидно невъзможни неща, защото аз не знаех, че не са възможни. Дори факта, че ме гледате в момента, е една моя идея още като дете, да бъда на сцена, да се изявявам, да разказвам неща, защото аз обичам да го правя. И просто намерих начин през годините да го правя това нещо и да доставям съобщението си до хората, защото смятам, че нещата, за които говоря тук в този канал, са изключително важни и съм абсолютно убедена, че това променя животите на много хора, защото не само вярвам в това, вие ми го пишете и ми казват, за което, приятели, съм ви изключително благодарна. Така че това да вярваш, ама да вярваш на 1100%, все едно от това зависи живота ти, е много съществена съставка на успеха. Каквото и да тръгнете да правите, вярвайте. В момента, в който се прокрадне съмнение или страх в главите ви, просто заменете го с друга положителна мисъл. Заменете го с безусловна вяра в това, че вие ще успеете. Визуализирайте всеки Божи ден картинката на своя успех и я визуализирайте с цялата емоция, която ще изпитвате. И всеки ден обаче бъдете тук и сега и следвайте пътя, защото пътя е нещото, което дава невероятно много уроци. Пътя е нещото, което те изгражда като човек и ти никога повече не си същия. Защото аз, когато сега се върна и си прочета дневника от преди една година, си давам сметка, че последната една година, колкото и трудно да беше, толкова много неща е изградила в мен, че аз без нея нямаше да стигна до това ниво на развитие, което съм сега, а то е изключително нужно, за да мога да надскоча себе си и да продължа напред. Така че, приятели, вярвайте, трудности ще дойдат. Обаче, когато имаш безусловна вяра в себе си, в това, което правиш, ти ще продължиш напред без никакви усилия. Това е валидно и за отношенията с хората. Аз започвам да споменавам, може би, често това нещо, обаче нямаш ли здрави отношения с хората около себе си, независимо приятели, семейство или партньор, тогава си за никъде. Всъщност отношенията помежду ни правят такива, каквито сме, и грозни емоции, като ревност или недоверие, разрушават всичко. Когато вярваш в човека до тебе, вярваш в семейството си, вярваш в децата си, вярваш в колегите си, ако щеш, тогава всичко е много по-различно. Да ви кажа, много по-лесно е да се работи с позитивна нагласа. През последните 2 седмици в моята работа няма никакъв стрес, слава Богу. И аз чувствам изключително енергична. Аз в петък вечер имам толкова много енергия, все едно това е понеделник сутрин и аз съм си отпочинала. Така че това е едно изключително важно качество, което много-много препоръчвам да потърсите в себе си, защото вие го имате. Вие имате всички тези качества, за които говоря, обаче понякога се иска малко работа с себе си, за да можеш да достигнеш до, как да кажа, до тази същност, която вярва безусловно, която е отговорна, която знае, че може, която постига. Защото, приятели,
изобилието на целия свят е достъпно до всеки един от нас. И действително, трябва да развиеш няколко качества, за да можеш да се докоснеш до него. Обаче развиеш ли ги, превърташ играта. Третото качество, за което ще спомена в това видео, като в никакъв случай не ги ограничавам само до тези три, но може би тези са топ-3 в моята глава и моя живот, които исках да споделя. Третото нещо е воля. Това да успееш да развиеш силна воля те спасява в изключително много ситуации. Да направиш нещо, когато не ти се прави, те изкарва от зоната ти на комфорт и те води към растежа. Волята те води и когато някой ти каже, че ти няма да се справиш. Когато чуеш хейт, ние, аз и другите блогъри, въобще всички публични личности, които заставаме пред камера, показваме пълна уязвимост пред вас, както във фитнес чалендж аз през януари ви се показах с тяло, което все още не изглеждаше толкова добре, колкото ми се иска. Това е уязвимост. Не трябва да знаете, че ние получаваме и хейт. И това е неприятно. Влизат ти хора със страшно негативна енергия и ти казват грозни неща. Понякога. За щастие не се случва супер често, за щастие позитивизма е много повече от хейта и от грозните коментари, ама това го има. И тук идва волята и вярата в това, което правиш, за да продължиш. Но това нещо не се изразява само в хейт, приятели. Тези грозни думи ще ги чувате от приятелите си, понякога от родителите си, от обкръжението ви. Най-близките ви хора ще ви кажат как няма да се справите. Те ще ви разкажат един прекрасен сценарий за вашия провал и вие не трябва да им вярвате, защото те никога не са минавали през вашия път. В този момент се иска страшната воля, за да продължиш въпреки всичко. Когато аз седе спрехме агенцията и агенцията още беше на абсолютна загуба, ние едва преживявахме и свързвахме двата края чисто финансово. Родителите ми ми казаха, един ден се скарахме и ми казаха, просто си намери работа, стига се занимавала с глупости, нали. Поскарахме се доста сериозно и когато татко видя, че той няма да премине през тая бариера, разбра, че аз ще продължа да правя това, което правя, каза, на 25 години си, време е да се ожениш. И аз бях, какво? Какво ми каза току-що? Станах от масата, измих си чинията, отидох си в стаята, събрах си багажа и на следващия ден се върнах в София. През следващите 3 месеца не им се обадих. Аз казах, ако вие не ме подкрепяте, тогава не ми пречете. И това беше много крайно решение, аз не ви казвам, направете нещо подобно, в никакъв случай. Чисто емоционално това беше много тежко. Деси ме помоли след 3 месеца да отидем вкъщи и да се сдобря с родителите си. Което благодаря за това, защото, както казах, отношенията с хората, които обичаш, са много важни. Само, че в този момент аз си проявих волята и казах, не ме интересува как ми обяснявате, че аз ще се проваля. Аз ще ви покажа, че ще успея. Тук дойде и другото нещо, че години наред се доказвах на татко, че аз мога и че ще успея. В крайна сметка доказах, че мога. Преминах през тази нужда да се доказвам постоянно и намерих мир със себе си. Само, че нямам това предвид, няма да ви разказвам за тези вътрешни състояния. Говоря ви за това, че имате ли воля да продължите, когато е трудно, когато всички ви казват, че няма да се справите, когато нещата не вървят добре. Ето тази воля ще ви прекарва през трудните моменти и тя ще ви извежда напред. Волята да продължиш е дори когато отидеш да бягаш и ти знаеш, че лимитът ти е 15 минути, обаче бягаш 20, защото знаеш, че можеш повече и искаш от себе си повече. И отиваш и се надскачаш много повече. На мен фитнесът страшно много ми помага, защото през него аз откривам нови качества в себе си. Аз абсолютно вярвах, че не мога да тичам. През януари 15 минути ми бяха горната граница, супер изморена, само като видя тая пътека ми ставаше лошо. Сега влизам в фитнеса, първата ми работа след като загрея да отида на пътеката. Понякога тичам 15, понякога тичам 20, понякога 35-45 минути. Тичам всеки ден. И това нещо започна да става много лесно. Обаче преди да стане лесно беше много трудно. И за да стане лесно се искаше много воля аз да преодолея ограничаващите убеждения в себе си, дори физическите състояния. Но малко по малко. Всеки ден бягай по една минута повече. Всеки ден прави нещо малко повече и използвай волята си, за да те превежда напред.
Това ще заведе до места, до които не си подозирал. Ще откриеш качества в себе си, за които никога не си мислил дори, че съществуват, не да си вярвал. И ще видиш, че ти можеш много повече от това, което ти казва обществото, семейството, приятелите, човека до тебе. Защото те виждат една проекция на тебе сега и ти казват, че няма да се справиш. Ти нямаш парите, нямаш възможностите, нямаш връзките, нямаш физиката. Какво? Изобщо не е вярно това нещо. Ти можеш абсолютно всичко, както го мога и аз. Стига само да можеш да поемеш отговорността за себе си, да си вярваш и да използваш волята си да преодоляваш всички трудности. Това бяха, приятели, според мен, трите най-важни качества, които аз употребявам, между другото, абсолютно всеки ден, за да ме превеждат през този предприемачески път, който не е лесен, обаче мисля, че едно от най-хубавите неща, които аз направих за себе си през живота си, единствения път, по който аз бих искала да поема по отношение на работата си, говоря за предприемачество, а не за конкретния бизнес, който имам в момента. И смятам, че този път и тези качества, които изграждаш в себе си, изкарват от тебе супер човек. А този супер човек е една безценна част от обществото, която работи за добруването на всички, за цялостната ни промяна. И приятели, знаете, че това, което искаме всички, за обществото си, за държавата си, това зависи изцяло от нас. Това, че аз искам промяна, означава, че аз трябва да бъда промяната. Това е валидно и за всеки един от вас, който ме гледа. Ако искаш да бъдеш промяната, ти бъди промяната. И ти бъди промяната във всяко малко нещо, което правиш всеки ден. Всеки ден го прави с отговорност за това, което правиш. Надявам се това видео да ви е било полезно. Надявам се, когато свърши, да седнете и да помислите за себе си, да потърсите тези качества вътре в себе си и да направите крачката към живота, за който мечтаете, защото той е тук и сега, той не е в някакво далечно бъдеще. Това нещо, което искате, съществува като в паралелна реалност и тук и сега, и от вас се иска просто да изкарате тези качества, да си го вземете. И не е толкова трудно, приятели. Не е толкова трудно, но се иска да предприемеш действието. Следвайте ме в Instagram междувременно, където всеки ден споделям интересни неща. Ако това видео ви е харесало, харесайте го и го споделете с приятел, на който мислите, че ще е полезно. За сега чао от мен. Преди всъщност да ви кажа чао, напишете ми в коментар темите, на които ви е интересно да ме чуете, да говоря, да споделя мнение по тях. И така ще се видим другата седмица. Чао!